Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНЕР и днес може да ни слушате на честотите на радио България ОНЕР в цялата страна. През август миналата година, в разгара на лятото и туристическия шум, едно 8-годишно дете загина по време на атракция с парашут. Услуга, която се рекламира като безопасно забавление, като емоция за семейства и като част от нормалното морско лято. Това не беше инцидент в сивата зона на неизвестното, нито непредвидима трагедия. Това беше инцидент по време на дейност, която години наред се извършва без ясни правила, без единна държавна рамка, без категоричен отговор на въпроса кой носи отговорност, когато нещо се обърка фатално. Едва след този случай държавата реши да реагира. Едва сега парламентът приема закон, който признава очевидното, че атракционните услуги не просто са забавления, а дейности, които могат да бъдат източник на повишена опасност за човешкия живот. Закон, който въвежда задължителна регистрация, контрол, застраховки и за първи път възможност последиците от подобни инциденти да водят и до наказателна отговорност. Закон, който идва не превантивно, а след трагедията, не преди, а след като цената вече е платена. Връщаме се сега назад във времето от това лято, не за да си припомним инцидента, а за да си спомним какво обеща тогава властта да бъде направено. Нови правила за атракционите на плажа, а не прехвърляне на отговорност между институциите. Това разпореди премиерът Росен Желязков след инцидента с парасейлинг в Несебър, при който загина 8-годишно дете. Изключително човешка трагедия, която ни кара да не стоим нито безучастни, нито равнодушни. Инцидент като този показва, че дори за дейности, които изискват по-висока степен на самоконтрол, по-висока степен на отговорност и по-висока степен на дължима грижа от оператори, които предлагат такива атракциони, трябва държавата да предприеме необходимите действия по начална превенция. За да има засилен контрол, 3 министерства вече започват да пишат и точните регулации, които да се спазват, а министърът на транспорта призна. Липсва ясна правна регламентация как и на какви и технически включително условия за издържливост, за безопасност най-вече, те трябва да отговарят. Ние до там можем да стигнем, докъдето обикновеният човек, отивайки към какъвто и да е атракцион, бил той луна парк или всяко друго нещо, той се предоверява. Той предварително знае, че някой го е проверил това нещо. А в случая тази дейност не е подлежала до този момент и продължава да не подлежи на контрол и нерегламентирана. Ще запълним много успешно този вакуум. От Пловдив темата коментира и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, според който най-добрата регулация е тази на родителите. Сега ще се явят хиляди специалисти да говорят за регулация. Аз мога да кажа регулацията на семейство. От морската вода винаги може да се получи това нещо. И там тези, които оперират с всичко това, би трябвало да ги проверяват. Има едни тротонетки или какви са там. И като се прибирах от работа, моята ама така караха, че само паркирах, взех тротонетката, нямат повече. Новите правила ще влязат за разглеждане в пленарната зала след 3 септември. За новините ОНЕР, Аксения Мирчева. И така 6 месеца по-късно вече има текстове, над които се заслужава да бъде разсъждавано и да какво ще доведат те. Темата коментираме тази вечер в студиото с събеседниците, а вашите коментари очакваме на Фейсбук страницата на предаването и на нашата електронна поща. Тук в студиото е бившият председател на Комисията за защита на потребителите Дамян Лазаров. Темата свързана и с задължителната застраховка, която вече влиза в сила. Ще коментираме и с изпълнителния директор на едно от застрахователните дружества Владислав Милев. За този разговор бяхме поканили представители на браншовата асоциация на операторите на атракционни услуги, с които когато говорихме миналата седмица, ни казаха, че ще изчакат закона да бъде публикуван в Държавен вестник, да се запознаят с него, да го анализират и едва тогава ще коментират. Здравейте, добре дошли на двамата и ви благодаря, че приехте тази покана да коментираме това, което държавата предлага като мерки. Мислите ли, господин Лазаров, че ясно този закон е доста закъснял
Но ако има регулация, но недостатъчно ясен контрол за това какво се случва с атракционите, по някакъв начин тези текстове се обезмислят. Напълно съм съгласен с вас, защото ако направим едно кратко проследяване във времето назад, ще видим, че още от 2005 година в Закона за защита на потребителите има текст, който овластява контролният органа за защита на потребителите, да се бори с услуги, които представляват опасност за живота и здравето на потребителите. Той има правомощия да ги спира, има правомощия и да ги забранява. Това нещо се правеше още от 2005 година до към 2010-2015 година, след което този текст изчезна някъде, остана само написан в закона. Подготвиха се нови закони, идваха неподготвени представители на държавната администрация, които възглавяваха органа. Към настоящия момент има около 16 закона, които са в тяхна компетенция. Аз мога да ви кажа днес съвсем отговорно и откровено, че ако поканите председателя да изброи заглавията на тези 16 закона, той няма да може да ги каже, а камо ли да управлява органа. И ето това бездействие доведе до този риск. Риск, в който не се прилага една норма и вместо да имаме методически указания, по които да работят операторите на атракционните услуги, които представляват източник на повишена опасност, ние в момента правим нов закон, който още взето следва методическите указания. Няма ли да е по-добре, ако има закон, който ясно регламентира кой каква отговорност носи, кой какви проверки може да прави и как се осъществява тази дейност? Това безспорно е факт, но ако на всеки проблем ние тръгнем да правим закон, тогава възниква въпроса защо действащото законодателство към момента не се прилага. То не знам дали за всяка дейност да правим закон или след всеки такъв трагичен инцидент да опитваме да преправяме законодателството. Господин Милев, мислите ли, че с въвеждането на задължителна застраховка по някакъв начин се гарантира правото на ползвателя, ако се случи инцидент, той да бъде обезщетен по някакъв начин? Сега, като застрахователи, ние приветстваме такова действие от страна на държава, защото това повече бизнес от нас, за нас. Т.е. ще получим повече възможности за реализация на продукти, но тук проблема възниква от факта, че в закона, поне аз не успях да видя регулация, в която да има минимум сума. Т.е. реално погледнато, там може да се застрахова съответното лице с, да кажем, 1000 лева на инцидент. Т.е. реално погледнато сума, която няма да е достатъчна за абсолютно нищо. Ако се застрахова примерно за 20-30 хиляди евро, това е вече нещо по-различно. Това трябва да бъде узаконено по някакъв начин, за да може да има натиск върху хората, които биха се застраховали. Но като казвате, няма долна граница, всъщност и аз това гледах, няма ограничения и всеки оператор наистина може да сключи полица за 1000 лева. Да. И какво? Застрахователят ще плати 1000 лева и с това всичко приключва? Ами, за съжаление, застраховката не се явява като превенция на дадено събитие. Тя просто дава възможност човека или лицето или групата пострадали при някакъв инцидент да получат някакво обезщетение. За да бъде то справедливо, както казват в съда, обикновено трябва много изчисления и затова при нас има актюери, които изчисляват такива възможности. Реално погледното 1000 лева няма да стигнат. Те 5000 лева няма да стигнат. Реално погледното аз мисля лично, че под, да кажем, 20 000 евро на човек не би трябвало да се прави такава застраховка, за да може все пак да се покрият сериозни разходи. Да кажем, счупване, наранявания по-тежки, не говорим вече за съвсем летални изходи. Няма пари, които да компенсират тези загуби на хората и семействата, които са получили. Затова, ако тези превенции, които споменахте преди малко, ги няма, застраховката и да има, реално погледнато, това означава, че просто ще има кой да плаща. Да, тя тича след събитието. Мислите ли, господин Лазаров, че след смъртта на 8-годишното дете миналото лято, вече можем да кажем, че държавата е изпълнила задължението си да осигури защита на потребителите? Това е много отговорно, ако кажем да. Държавата е направила необходимото, за да се ангажират повечето лица, които участват в този процес с нормативен акт, в случая специалния закон. Но този закон сам по себе си не води последствия, ако няма силен контрол. Има положително, безспорно регистър,
в който всеки може да знае какъв е оператора и кой оператор предлага и кой е изпълнил критериите на този вид атракцион. Улеснява контролният орган, който много лесно може да го намери. Също така потребителят може да бъде малко по-активен и ползвайки една такава услуга, ако прояви някакви съмнения, да може да уведоми някой по веригата, който много бързо да направи справка дали този атракцион е регистриран или не. Ако не е регистрира, съответно контролният орган да упражни своите правомощия и да спре веднага тази услуга. Но всичкото това нещо предполага отговорност на всички участници в този процес. Само хартията не води до нищо. Не води до нищо. Казвате, господин Милев, 20 000 евро на инцидент. Сума, която смятате, че е по някакъв начин адекватна. Но как в началото на сезона, да речем, един оператор прави преценка колко пъти по 20 000 трябва да си предвиди, да обезщети? То никой не може да предвиди колко инцидента биха се случили. 1, 2, 5, 20. Принципно, да, така е, не всеки може да каже конкретна цифра, затова обикновено се смятат продадените билети за предходен период от време. Или карти, защото в случай има и случаи с карти, които биха могли да бъдат като така регистрация на съответния клиент на даденото место. Плажа не всеки къса билетчета. Ами в такъв случай, когато не късат билетчета, това застрахователя няма как да го покрие, защото няма доказателствен материал, че това нещо се е случило. Тоест ще трябва да се покаже някакво скъсано билетче, за да докаже, че това е този атракцион, това е този пострадал човек и това е билетчето, с което той е влязъл в атракциона. Те са под номера. Тоест реално погледнато билетите не би трябвало да са къс хартия, просто да имат своят номер, идентификация, с която да могат да бъдат касова бележка най-малко. Ами тя трябва да е задължителна. Билетите не освобождава от касова бележка, колкото знам, така че реално погледното би трябвало да има всички атрибути, които са необходими за удостоверяването на нашата етап. Казвате, че за да бъде призната застраховката, оператора трябва освен касова бележка да е издал и билет. Така ли? Да, за да може да има доказателствен материал, че човека си е закупил съответният билет, защото в повечето случаи вие знаете, че... Ама ако на касовата бележка пише спускане с въже? Ако на касовата бележка пише спускане с въже, тогава вече регулаторите трябва да си кажат дали им трябва билет или не им трябва билет. За нас тази касова бележка ще бъде достатъчна, защото ще бъде написано какво е правено. Там ще има и дата и час, защото на фискалните бележки има съответните атрибути. Ще представлява ли според вас тази застраховка злополука реална защита на потребителите или към момента, тъй като няма и долна граница, тя изглежда като минимална формалност? Изглежда като вид компенсация. Без обещания за нещо, което би могло да даде това, което човек е загубил. Защото, примерно, да кажем, има в този вид застраховки има от до. Т.е. реално погледното зависи кой преценява, зависи кой гледа, зависи кой е застраховател. Едни дават 5 лева, други дават 10 лева, други дават 500 лева за едно нещо. Тоест, то е до 20 000 евро, примерно да кажем, ако е такава застраховката. Хубаво е да се помисли в агрегат какво ще бъде, т.е. реално погледнато съвкупността от всичките възможни събития, колко биха могли да се направят. Примерно да кажем, ако е 20 000 евро едно събитие, да кажем 200 000 в агрегат. Т.е. това са 10 такива събития да си планира предварително, т.е. че не дай си Боже могат да се случат. Ако казваме, че до сега законовата регламентация е изглеждала разпределена в различни закони, не е много ясно кой какво е проверявал, кой как е удостоверявал. Може ли да обобщим всичко това, господин Лазаров, като провал на контролните органи и на системата като цяло и допускаме ли, че проверките на подобни съоръжения са били по някакъв начин формални, само на хартия? Аз бих бил малко по-краен, бих казал, че няма такива проверки. Това е първото, което е. Второто, което ако имаше такива проверки, може би този въпрос каква ще бъде застраховката, колко субекти трябва да бъдат застраховани, нямаше да стои на дневен ред, защото след първото происшествие, което довежда до риск за здравето и живота на потребителят, атракционът трябва да бъде забранен, спрян забранен до отстраняване на съответното несъответствие, което не може да стане в рамките на минута-две или ден-два или месец. Тоест в рамките на съответния сезон, в който той се ползва. Но за съжаление бездействието на контролните органи създават предпоставки да си мислиме,
че от тук нататък, въпреки нормативната база, не се знае как ще продължиме. Дали ще продължиме кампанийно, както в момента сме в кампания за еврото. Виждате, има над 5-6 хиляди жалби за един месец и само 50 констатирани нарушения. Обезверяване на потребителя. Допускате ли, господин Милев, че е възможно застрахователни дружества да откажат да застраховат някои от операторите? По принцип не. Не вярвам това да се случи. Всеки един застраховател има апетит към даден бизнес. Съответно обаче трябва да прецени дали този риск, който той поема, си заслужава тези пари, които би могъл да придобие. Защото ако рискът е твърде голям, тогава реално погледнато няма смисъл да вземем, да кажем, от хипотетичната фирма Хикс, която оперира някъде на плажа, 200 евро за целия сезон, а в същото момент да платим 5 пъти по 20 000 евро. Тоест, тя няма бизнес логика. Тоест, ние трябва да видим и да изчислим какво точно би струвало, за да може да предложим съответните тарифи и най-вероятно за тези, които имат всичките документации, както каза господин Лазаров, т.е. минала е проверка, минала е този, минала онзи, минала е НАП включително, има всички заверени документи. Съоръжението е проверено, имат, да кажем, там, предполагам, че по закон имат проверки от пожарната, от общината и т.н. Може евентуално за тези хора да се направи някаква отстъпка в цената, която ще платят като премия за застраховката. Обаче, ако трябва сега да разсъждаваме чисто пазарно, нали, тази застраховка някой трябва да я плати. Това няма да е със сигурност оператора, той ще си я начисли в цената на услугата, т.е. реално потребителя по някакъв начин сам ще си плаща част от тази полица. Дали това е справедливо спрямо потребителя обаче? Труден въпрос и може би ако държавата си свърши работата превентивно и КЗП е издала последния акт, че атракционът е безопасен, тогава няма да говорим изобщо за случаи, в които може да има нужда от застраховане. Нали, застраховката ще бъде форма на превенция, нищо повече, ако изобщо стигнем до такава хипотеза на превенция, нали, спокойствие на потребителят, защото ние няма да може да влезем, ако изпълним съответните изисквания по закон в хипотеза, в която услугата може да бъде потенциално опасна. Ако всеки по веригата в тези детайли изпълни своите задължения, аз ви гарантирам, че услугата ще бъде напълно безопасна и темата за страховка ще стои някъде като форма на спокойствие. Да, обаче ще върна разговора в началото и това, което чухме от Гроздан Караджов, че потребителите обикновено се предоверяват и очакват всичко да е проверено. Сега след този случай вероятно ще има такива, които ще изискват всички документи, за да са сигурни, че по някакъв начин контрола наистина не е ефективен. Възможно ли обаче, допускате ли, че след сключването на тази полица, част от операторите могат да откажат да покажат на клиентите си, че имат такава застраховка, с оглед на това, че ако са изключили на минимална цена, вероятно никой няма да се съгласи да се качи на този риск. Ами тук в този случай отиваме на възможности на регулация на пазара. Т.е. реално погледнато, ако той се закачи или постави някакъв стикер, защото по някакъв начин това наистина трябва да бъде логично да бъде оповестено. Реално погледнато, поставяйки си стикер, може да се провери, да кажем, в гаранционен фонд или някъде каква е застраховката. И тогава, реално погледнато, ако се види, че той има малко клиенти, просто ще си увеличи застраховката, ако това е причината, поради която той няма клиенти. Но реално погледнато, това, което ще ви върна на въпрос господин Лазаров за застраховката, ви трябва да платят клиентите. Такава опция има, съществува такава хипотеза за застраховането, могат да се направи така, но това означава, че едва ли не клиентът трябва да се носи застраховката и въжето и парашута, само трябва да намери лодка да се вози. Тоест, реално погледнато отговорността на оператора изчезва. Да се случи. Да. Тоест, нелогично. Добре, веднага след рекламите ще говорим и за списъка, който трябва да поддържа Министерството на туризма. Ще говорим и за това готов ли е изобщо застрахователния пазар за подобен тип рискове и възможно ли е застраховките злополука да поскъпнат заради новата идея, която въвежда закона. Всичко това след минути, сега реклама. В студиото на Директно днес говорим по новото предложение на държавата с закон да бъде регулирана дейността на атракционите, закон, който въвежда и задължителна застраховка, говори и за много други неща. В случая говори и за
връзка с наказателния кодекс. Темата коментираме с Дамян Лазаров и с Владислав Милев. Аз си мислих всъщност и докато говорихме господин Милев по време на рекламите, при фатален инцидент какво реално биха получили близките на пострадал или загинал при подобен инцидент? Адекватно обезщетение ли би било това, което ще получат от застрахователя, или някаква символична сума? От човешка гледна точка погледнато няма сума. То винаги ще изглежда символично. Да, просто каквато и сума да се плати, живота няма цена. Ще получи максималната сума от това, което е платил преди това ползващия застраховка, т.е. оператора. Или реално погледнато, както говорихме за 20 000 евро, ако това е максималната сума, ще получи 20 000 евро. Което обаче, ако е 20 000 евро, може би по някакъв начин изглежда като някаква смислена сума пари, но ако застраховката е за 1000, каква защита на потребителите е това? Защита е само в контрола. Основно в контрола, да не бъде допуснато това съоръжение да работи, да продава опасна услуга. Това е превенцията от страна на потребителите и основата. Кой, господин Лазаров, може да провери по начин, по който да сме сигурни, че проверката не е просто така? Агенцията за метеорология и технически надзор ли? Друга техническа институция ли? КЗП на финала по документи или какво? Значи КЗП е крайният контролен орган, който проверява по документи дали всички предходващи, дали има съответната ежедневна проверка от страна на служителят на атракциона, дали е завършил инструкцията към операторите на услугата, дали съответната услуга, след като е вписана в регистъра, е минала през съответните сертификати. Като казвам сертификати, имам не предвид сертификати, които да се издават на хартия, а съответно по документи метеорологията и технически надзор са гарантирали за изправност на съоръжението. Съответно, другите институции, дали е водно или наземно, са проверили неговата техническа изправност, съответно са позволили скоростта, с която може да се развива, съответно опън, якост и така нататък на допълнителните въжета и други приспособления, които трябва да присъстват. Съответната институция се е подписала и е гарантирала, че има в тях още 5 или 10 работни часа живот, след което председателя на КЗП, набавяйки тази информация със своята администрация, полага подписи и казва, безспорно услугата е безопасна, може да се пусне в експлоатация. Какво значение има, господин Милев, това дали клиента на съответния атракцион, какъвто и да е той, е бил предварително инструктиран от гледна точка на мерки за безопасност, с които трябва да се съобразява от една страна, и от друга, ако операторът не обясни какви са рисковете, които съществуват по време на това изпитание, атракцион или както и да го наречем, приемаме ли, че има ситуация, в която застрахователя може да откаже да плати по застраховка? Накратко казвам, по тази застраховка застрахователя няма право да не плати, защото там се включват инциденти, трайни увреждания, инвалидизации и т.н. Така де, само че ако аз като отида да се кача на някакъв атракцион и никой не ми е обяснил, че трябва да се сложа 2 колана през раменете и един през кръста, аз се сложа само един от трите, тогава... Те наречената превенция е от много голяма важност. Тя се дели на две. Първо, превенцията е от страна на оператора да си следи технически неща, за които преди малко говорихте, да си мине всичките проверки и т.н. Дали са здрави или дали нещо се е скъсало и т.н. Второ, това е инструктажа на съответният потребител, клиент, който е отишъл на съответния атракцион, защото в него се вкарва и риска, който той би могъл да поеме, ако нещо се случи. Защото не вярвам да качат дете, да кажем, на 10 години и родител, независимо че е с родител, и да го качат горе на 100 метра височина с парашут, при условие, че това си е рисково за мен. Сега смисъл, аз както го гледам, си е риск. Всичко може да се случи. Тоест при тази, ако приемем, че инструктаж е направен, това намалява риска като цяло. Но застрахователят е крайна, така както и КЗП, това са крайни институции. Те констатират след жалба или самосезиране констатират проблема, а ние плащаме за този проблем. Да, само че вие не ми разбрахте въпроса. Тук не говорим за констатация. Тук говорим за отиваме на някаква въртележка, която върти хората с главата надолу. Вместо 3 колана никой не ми е казал, аз съм си сложил само един. Става белята и тогава какво? Плащаме. Това е като в застраховката за МПС-та.
каско или гражданско, няма значение. Там е написано, че трябва да спазвате всички необходими правила, но реално погледнато, ако вие карате без колан и се катастрофирате, ние пак ще платим. Ако нямате алкохол, ако нямате наркотици или някакви други състояния, които са извън рамките на общото условие на застрахователя, се плаща. А тук няма как да се докаже, че лицето Хикс не е било инструктирано или е бил пил 2 бири преди да бъде инструктиран. Да, всъщност по някакъв начин и това е част от взаимната отговорност, може би, защото и това, което и вие сам казвате, няма как оператора на който и да е атракцион да знае дали аз преди това съм пил, ял или какво съм правил. Така е, но вижте, нека да се върнем 2000-та година. Това нещо от 2000-та година стои на нашите плажове. Съоръженията бяха нови от тогава. Респекта, който трябваше да има към тези търговци, непрекъснато намалява от страна на държавата. И в един момент трябва наново да се опитаме да възстановим бавно във времето постепенно влиянието на държавата, респекта, за да може търговецът да знае и вътрешно убедеността, която трябва да има, за да предостави този безопасен продукт, а пък съответно търговецът да създаде необходимата административна организация вътрешна в самата фирма, която да гарантира спазването на тези изисквания, тъй като наистина, ако по безспорен начин инспекторския състав изпълни своите задължения, високата глоба, която ще последва от страна на държавата, спирането на този бизнес, репутацията срещу търговеца, това са високи санкции, които биха стояли като висока превенция. На вас изглежда ли ви, господин Милев, като така, че правилата, които коментираме сега, изписани в този закон, да са достатъчно ясни, за да не се стига до прехвърляне на отговорност между оператора от една страна, застрахователя от втора, държавата от трета и клиента от четвърта? Трудно ми е да потвърда или да отрека такова нещо. По простата причина, че всеки закон, който е написан набързо, както се казва, или на крак, обикновено води след себе си редица поправки след това. Вас питаха ли ви бранша, като писаха този закон? Ами ако са питали той за бранша, трябва да са питали колегите от Асоциацията на български застрахователи, които отговарят обикновено на парламентарни комисии и на други органи, които задават въпроси по отношение на това. Тук въпросът е наистина, че самия факт, че не виждаме минимална сума на застраховане, това означава, че утре някой може да се, че го кажа така, изгаври с своите бъдещи клиенти, като застрахова за 500 лева, примерно, или 500 евро всеки. Това е възможността, която е дадена от закона. Ето тук е въпроса на високия праг на търпимост от страна на клиента. Смятате ли, господин Лазаров, финален въпрос, че по някакъв начин този закон ще промени поведението на операторите или всичко ще остане пак само на документи? Това зависи от ангажираните лица от страна на държавата, които ще осъществяват съответните контролни функции. Ако те бездействат, няма да респектират търговеца. Търговецът ще намери механизъм, с който да заобикаля, както заобикаля в последните години, това, което е заложено още в Закона за защита на потребителите, като правила за безопасна услуга, която трябва да се предлага. Допускате ли, последни от вас, господин Милев, че начинът, по който е написан закона сега в частта за застраховките, достатъчно добре покрива рисковете за клиентите на тези атракциони от една страна и от друга дава някаква сигурност на бизнеса? За съжаление трябва да кажа, че нито покрива, нито дава сигурност на бизнеса, защото това зависи от превентивните действия, които са направили и контролните действия на органите преди това. Всички заедно обаче можем да стигнем до там, че хората са сигурни, като скачат на някакъв атракцион, съответно оператора също да има една сигурност в него, че това, което е предоставил, няма да го накара в един ден да мисли цял живот за това, което се е случило. Добре, да видим наистина как ще изглежда на практика този закон. Дали по някакъв начин той ще обхване това, което се случва сега през зимата с атракционите или реално ще видим действията му на практика чак през идващото лято. Въпрос на контрол от държавните институции, може би по някакъв начин и на висок критичен праг от нас като потребители. Благодаря и на двамата за това участие. Така завършва и предаването днес. Пожелавам ви сега спокойна вечер. Вижте прогнозата за времето и централните новини по България ОНЕР. Ще бъдем заедно отново утре в 17:50.